И днес е 19 февруари, ден им на онзи февруарски вторник на далечната 1873 година, когато покрай стените на тогавашна София, витязите и робетите и събраната по заповед на Маскар Паша тълпа, геният на националната ни революция Васил Иванов Кунчев прие причастието си от поп Тодор Комитет. Всичко, каквото съм сторих го за отечеството, след което беше обесен от своите палачи. Денят, в който дякона обисва на веселото, е след малкото дати в националния ни исторически календар, които ни обединяват и които ни дават основание да се гордеем, че нашия град Сопот е бил важно средище от дейността на апостола на свободата. По споменателната церемония пред паметника на Васил Левски, по повод 152 години от гибелта на Васил Иванов Кунчев, се открие кметът на община Сопот господин Станислав Стоенов. Уважаеми госпожи и господа общински съветници, уважаеми директори на социални, образователни и културни институции, скъпи деца, уважаеми учители. Апостола на българската свобода е мерило за всеки, който днес е заел да работи в полза на отечеството. От Васил Левски е поръката: гледай народната работа повече от всички други. Повече и от себе си да уважаваш. Роди се, поведени в борба, обесене, но нивга не умря. 152 години безсмъртие, слава и незабрава. Дълбок поклон, апостолен. О, майко моя, родино мила, защо тъй жално, тъй милно плачеш? Гарване и сихчицо погледа, на чий гъб той тъмно грачеш. О, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна рубиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас без помощ, глас пустиня. Плачи, там близо край град София, стълчи, аз видях черно село и твой един син, Българо, виши на него със страшна сила. Васил Иванов Кунчев по рождение, дякон Игнатий по Божие вдъхновение, Левски по призвание и апостол на българската свобода по всеобщо признание. Това е той, най-великият българин на всички времена. Безсмъртна песен Ботев го възпя, за негова добра скази написа, загина той, но делото успя. България от гнев освободи се. Гръцкено с любов, Васил, дякон от манастира, тръгна по света широк. Трудният ти път не спира, Левски твоето име се кача, твоя подвиг и твоята чест, че живота си ти те пожали, за да бъда свободен аз днес. Васил Левски отрекал се от всичко, посветил изцяло живота си на народа. Той убеждава, той зове, които искат да мрат за отечеството си, да бъдат готови. Левски водеше народа с много думи, с повече дела и със смисъл за свобода, готвеше го за борба. Левски водеше народа с малко думи, с повече дела и със смисъл за свобода, готвеше го за борба. Викаха те в бунтъншкия комитет. За каква служба? Възложиха ми да обнадеждавам цяла България. Къде ходи с тази цел и какво правиш из местата, където ходеше?
Ходих в Свищов, Ловеч, Търново и Пловдив, защото Сърбия, Влашко, Черна гора и Гърция са готови да заграбят България. Затова да не дадем земята си. Обикалях и в местата, дето ходех. Оставях книжа, 3 пъти идвах и в София. Колко време обикаля? С тая година обикалям 3 години. Нямаше ли приятели в местата, където обикалише? С никого ли не се виждаше? Не се срещах с никого, защото те не ми се изказваха. Много хора те познават и са се срещнали с тебе. Защо не ги изкажеш? Никого не познавам. Освен писмата и книжата с твой подпис, кои да се намират в наши ръце, има ли други книжа? И ако има, къде са? Освен книжата, които се намират в ръцете ми. Други няма. Според закона ще наказва със смърт. Тъй като споменатият Дякон Левски е подбуждал лично султанските поданици към въоръжено въстание срещу османската държава, разпространява печатни листове и въобще предприема разни бунтовнически деяния с цел да върши престъпления. И понеже всичко гореизложено е установено с положителност, то на основание изрично повеление на член 55, алинея 1, член 56, 66 и алинея 2 на 174 член. Реши се споменатият Дякон Левски да бъде осъден на смърт чрез обесване. Той биде обесен. О, Бесилославно! Посрам и подлясък ти си сръсна равно. Под теб ние видяхме ови да висят, много скъпи жертви и да се тресят. Вятърът южни с тях да се играе, тиранът весел с тях да се ругае. О, Бесилославно! О, майко моя! Родино мила! Защо тъй жално? Тъй милно плачеш? Гарване и ти, птицо проклета! На чий гроб там тъй грозно грачиш? Ох, зная, ти плачеш, майко, за той, че ти си черна робиня, за той, че твоя свещен глас, майко, е глас безпомощ, глас в пустиня. Лъчи там близо край град София, старчи, аз видях едно черно бесило и един твой син, Българио, виси на него със страшна сила. Гарва над грачи, грозно, зловещо. Псета и вълци вият в полята. Старци се молят благогорещо. Жените плачат, пищят децата. Зимата пее своята зла песен. Вихрове гонят тръни в полето. И студ, и мраз, и плач без надежда навяват тебе скръп на сърцето. Политическа партия ГЕРБ София. Общинска организация на Българска социалистическа партия София.
гимназия Генерал Владимир Заимски. Център за обществена подкрепа.